Уважаеми зрители, знаете, че по традиция нас българите винаги ни свързват, а и ние самите се свързваме с понятия като хора от Източна Европа, типичен балкански народ с ориенталски менталитет. Въобще на фона на класическата Западна Европа ние минаваме за нещо като европейци, ама не съвсем, нещо като втора ръка граждани. Може и така да е, особено ако погледнем доходите тук и там, но в историята истината е съвсем друга. България и българите са оставили неизброими следи в така наречения западен свят. Там има много български артефакти. Едва ли е случайно, че френските крале са се клели пред Ремското евангелие, част от което си е на чисто български язик. Всъщност той е написан на кирилица и на глаголица. Всъщност сега не знам. Може да се окаже, че вече е написано на македоница и за жалост въобще не се шегувам. Както и да е. Едва ли е случайно, че богомилите, наричани бугари или катари и техните учения, според някои са в основата, което на Запад се нарича Ренесанс. И че във Франция и в Испания е пълно с техни артефакти, цели огромни замъци. Едва ли е случайно, че когато последният византийски император посетил Париж и Сорбоната, един от френските студенти казал, буквално цитирам, Боже Господи, какъв човек е дошъл тук при нас, тук в покрайнините на Европа. Защото тогава тук в нашия регион е бил център на света. Тук около България и Византия са се въртели световните дела. Сега за българското влияние върху западния свят, за българските следи в Западна Европа ще разговарям с един изключителен познавач по темата, автор на книгата «Похитеното съкровище на богомилите» и на множество други книги, писатели и следовател на историята, господин Христо Буковски. Добре дошъл, господин Буковски. Добре заварял. Прав ли съм, като казвам, че има много артефакти в западния свят, за които да, ние не знаем? Те обаче най-хубавото на тези артефакти е, че те са усвоени и развити и репликирани от тези, които са ги приели. Защото за мен е най-значимо е, примерно, като влезеш в музея на богомилите в Мезаме, в град Мезаме. А виждаш, във Франция? Да, във Франция. Всичко говоря за Южна Франция. Там стои катарската библия. Но тая катарска библия, тя всъщност е направена от библията на богомилите. По същия начин там всичко, което е изложено като знаци, върви в замъците на Фуа, тази графска фамилия Фуа. Има на капителите направено как тия катарите, последователите на богомилите са вързали един епископ на Ватикана и го изгонват оттам. Има направени богомили как стоят и се молят. Направени са точно върху капителите на тези колони, които са държали тържествената зала на замъка. Те са много и са много интересни нещата. Но за мен, нали, то е известно, че богомилите тласкат Европа към едно ново време, към едно просвещение, към едно възвръщане към старите духовни ценности, Ренесанса, за обръщането на погледа назад към миналото. Обръщането идва, защото това, което донасят богомилите от тук, то е надградено върху основата на една дълбока древност, която нашите предци са изграждали търпеливо етап по етап, стъпка по стъпка. И те фактически занасят едно познание, което преди е било тайно познание. А днешните хора, които живеят там, знаят ли, че това е свързано с България? Ами би трябвало да знаят. Странното е, че всъщност политиците и обслужващите ги историци се стремят да го превърнат в местно, като нещо различно от богомилството. Обаче между хората това не се забравя. Примерно, като пристигнахме на едно от ходенията в Каркасон, и отпред стои едно голямо табло, в момента тече спортно състезание, някаква щафета. И се състезават катари и богомили. Това нещо те не се... Нали, историците вече говорят едва ли не, че богомилите така
приличат на катарите, обаче и много се различават, докато там за тях това е щафета. Това е щафета и аз съм сложил и в книгите си, включително и в тази книга, как стои едно електронно табло, на което пише Богомили и катари. И това върви като щафета. Ние виждаме различни символи, които са свързани с магичната практика по нашите земи от дълбока древност, която изведнъж е присъдена там, както вече говорих предишния път за колото, за този магичен богомилски танц, който има развитие хилядолетно по нашите земи, но изведнъж той е останал там. Има го, може да се види как е на мой направен паметник в столицата на Андора сред Пиренеите, как му е направен паметник в Барселона, където пише, че те му наричат, че това е тая танца Сардана, както те го наричат, обаче в скоби пише, че това е коло, богомилското коло. Може да го видим включително това коло дори и в Малта, как е направен. Даже в Малта е много интересно, модерно репликирано това нещо. И в Малта не имало богомили. Йоаните, нали, още Умберто Еко пише за това, че когато през 1204 година идват с четвъртия кръстоносен поход, в него са включени йоаните, тамплиери, те участват в похода, нали, който отива към Цариград. Те попадат точно за йоанитите. Той много хубаво го разказва в махалото на Фокол. Да. Го има там от Умберто Еко. Как те попадат под силно влияние на богомилството в Пловдив, в Филипополис. И те се завръщат вече с обогатени с едно магично познание, което има по-дълбоки корени от онова, което там са се захранили, защото така или иначе онова е свят, който е от много по-късно време. Той няма тези древности, които ние тук имаме, както вече е ставало дума, че ние у нас имаме писменни системи още от преди 1 500 000 години. Докато там това не може да става като, и дума. Като каза за писмени системи, да. Как да си обясним факта, че френските крале поне 6-7 от тях се кълнат върху Римското евангелие, което половината е на чисто рубългарски, а другото е на босненска или хърватска глаголица. Да, те са така. И тя всъщност отликата е, че е ъглеста. Обаче тази те наричана босненска глаголица, тя корен е идва от Добруджа, където в района на Силистра е един някак наш далечен прадед, който е бил известен космограф на времето си, той решава, че след като апостол Андрей Първозванни е пренесъл там в Добруджа новото учение отдолу идвайки, и че той е много близко до учението, което ги е учил 7 века преди това Декиней гетите, той започва да създава нова писменна система за това ново учение, защото такива са традициите по нашите земи. Тук постоянно се създават орфически азбуки, преди това други рунически азбуки, след това последващи азбуки. И той създава една глаголица, на която казва, че добре е, нали, като е дошло ново учение, свещено учение, се пише на свещен език, който не е опорочен за гражданска употреба. Иероним Блаженни, който е харватин по рождение, толкова е възхитен от труда му, че той превежда на харватски тази космография, като се извинява, че не е толкова сумен като нашия космограф, но колкото може и със скромните си сили, превежда и отзад лака азбуката, която той е създал, и казва, добре ще е това нещо да се приеме от Европа като начин за записване, защото това е свещенни знаци за свещено учение. Между това съм чел френски историци и то академични, които твърдят, че френските крале са смятали това евангелие за със специална вълшебна или магическа сила, защото може би не са разбирали символите или пък напротив, разбирали се. Не, те може би са разбирали. Вижте, това, което го няма в нашите учебници и за което много ми боли, че християнството тръгва към Европа и към света благодарение на трима императори траки. Това е император Галерий, който е роден в Мизия от родители, които са били посветени в дакийските таинства. Император Лициний, който също е от родители, родени в Мизия и живял в Сердика и може би роден в Сердика. И Константин Велики, чиято майка Света Елена е сердикийка, както пишат още тези картографите на Венеция. Нали? На старите карти венецианските, там където пише Сердика, пише родно място на Света Елена и на Втория Вселенски събор, Сердикийския събор. Но тези трима императори се събират на 30 април 311 година в Сердика и издават един... В София, да кажем, издават един едикт,
с който забраняват преследването на християните. Забранява се в империята да се преследват християните. И се отваря християнското движение. Когато нашите богомили тръгват да учат Европа, нали, как трябва да се тълкува Христос в чистия му вид, както и в Евангелието, а не както е угодно на Ватикана, те идват и с една отговорност към предците си, които са пуснали в Европа християнството, благословили се го, а дори до, за Константин Велики вече ревностно започва леко да почиства, почва да забранява езически светилища и да назначава предимно християни вече, които са приели християнството. Добре, тогава може да се каже, че западният свят в някакъв смисъл е рожба и на цивилизацията по нашите земи. Той с всичко го показва, че е рожба. Защото именно с този тласък, който тръгва, започва обръщането назад към античността, към старото познание, тъй наречения Ренесанс, към старите вярвания. Тези всичките символи, които ние откриваме в Европа, като пътуваме, ние виждаме как се интерпретират неща, които са свързани с нашенски магични практики. Те не са обичайни за там. Там няма такива от тези които юнаци, които гонят духовите, русалиите, да, край кладенците, пустите кладенци. Обаче в насред столицата на Андора си се направили един пресъхнал кладенец и около него излизат духовите на предците. Това нещо не е обичайно за тях. Кажа, аз съм виждал само и то отдалече замъка Монсигюр, който е катарски или богомилски, да. И бях същисан. Това е удивително, особено както е. Както казва един мой познат телевизионен водещ, mm-hmm, падна ми мандибулата. Това е нещо грандиозно, на един връх построено. Да, при това той е така е направен. Той е един пентаграм, леко деформиран заради върха. Обаче така е направен, че на точно определени места, предопределени бойници, проникват слънчеви лъчи, които се прожектират на други места, за свързани са точно с обредните практики, които са вършени вътре. И ако човек обходи тази общата част, където стоят туристите на замъка, и влезе отзад в сакралната част, където са били всъщност самите посветени, там ще види не само един странен храм, който много прилича на някои нашенски църкви, те на него кръстоносците са му начупили покрива отгоре, да не се вижда, защото сигурно е имало и октагон, такъв малък памет, такъв отгоре издигнат градеш от осмостенчи, такова куполчи, както и на много от нашите храмове, защото това е портално място, специално място, но точно под него е имало и кладенец, който е затрупан с камъни в момента. Това се е еднакво... Откъде са имали мощта? Ако щете и средствата и парите да се построи такова чудо. Ами не, това, те ги строят графовите. Това е, тези замъци са на граф Фуа и Монсигюри долу в самата Фуа. Те са техни замъци. Графовите ги приемат радушно, защото първо това има роднински връзки. Нали? Вече стана миналия път дума за това, че готите, тези, които създават в Окситания тяхната държава с столица Тулуза, те идват от Свещов, от Нове и са, излизат от Мизия и се движат нататък. Тези богомилите, които идват, адептите на Боян Мага, те също идват от Мизия. Нашите първите български, от сам Дунавски столици, са също в района на гетите, на Мизия. И Плиска, и Преслав са в този район. Даже и Велико Търново е в Мизия. А от Мизия са тръгнали те. И те посрещат роднини. Те не са просто хора от един корен. Даже има изследователи на готите, които твърдят, че всъщност готите се обособяват като народ тук в Мизия. В Мизия. И доста е съмнително дали те са някакъв в друг народ или са модификация на гетите тук, тракийското племе гетите, които обогатени с примеси от дошли от север, от запад, създават някаква нова магмна сплав, която тръгва на запад вече, обаче точно по нейните следи вървят и адептите, които Боян Мага пуска нататък. Пуска ги сякаш тече един качествен контрол. Абе, ние хубаво им изпратихме християнството, обаче те защо не са точно християни както трябва? Какви са тия работи на Ватикана, нали? Що за нещо е това? Що за измислица е, че нали, това е представител на Христос на земята? Откъде на къде ние? Нали ние ги учихме, че както Исус е казал, отиваш в тайната си стаичка и се молиш. Не е нужно да отидеш в храма, камо ли да отидеш да целуваш ръка на епископа, или да се кланяш на папата. Тия неща ги няма в Евангелието.
Откъде са ги измислили те? Добре, тогава, ако нашата, ако цивилизацията по нашите земи, не знам дали да наричаме български или как, е оказала такова влияние върху западния свят, а аз мисля, че е оказала огромно влияние. Особено в миналото. Защо тогава ние продължаваме да се чувстваме винаги втора ръка европейци? Заради сметките за ток и парно? Или за това, че сме били дълго време част от Османската империя? Мисля, под чуждо иго? Един вид не сме европейци като тях. Да. Вижте двореца в центъра на София и вижте Версай. И си казваш, ами не сме като тях, те са по-развити. Ами, те, не дворците определят степента на духовност на един народ. Защото, ето го, например, този създател на първата глаголица, който, за когото говори Добруджаница, той си е подписал Етико Систър. Той не си е написал истинското име, е написал Етико Систър, значи етикът от Дунава. Той, скромността е било качество за степен на духовност. Когато даже в лествицата на Йоан Лествичник, който е ръководство за монашески живот, се казва, че първото стъпало, стъпваш на първото стъпало, когато се отказваш от грандоманията си, от азовското си, онова, което искаш непрекъснато да натрапваш на другите. Не случайно великите си сменят имената, включително и ние не знаем и на Паисий кое е родното му име, защото това е монашеско име. Задължително се забравят онези имена, които са на светските личности, защото важни за историята остават уния, които са се надградили вече като на следващите степени, както върви посветителския процес във всички окултни общества, зародища на които идва от орфическото общество, което преди 14 века преди Христа е създал Орфей и неговото обкръжение. Освен Франция и Испания, къде друга да има следи от богомилите? В Италия? В Италия, разбира се, че те първо там отиват, в Милано, където готите не успяват да превземат Милано, но богомилите не само го превземат, ами после ги наричат патарени там местните богомили, защото това е квартал сега на Милано, но някога те са приети там. И навсякъде те никъде не са посрещнати с камъни, както тук никъде не са посрещнати пък христовите апостоли, нали, Павел в Родопите или Андрей в Добруджа с камъни, както ги чакат нататък в Гръцко или по-нататък към Италия. Просто те разпознаваш в тях едни хора, които носят една духовност, която ти е близка, която е разбираема. И толкова интересно е това, което по-нататък ние виждаме нататък. Например, как еволюира, може да гледаме от нас, от тук, от нашите тракийски светилища до една от главните катедрали на Тулуза, на столицата, която те са създали, примерно идеята за връзката с нашите далечни предци. Тук е направено с тези ниши в скалите. В богомилските паметници, които вече виждаме, стигнали до Босна и Херцеговина, където богомилството е официално вероизповедание повече от век, защото то е присъединено, Босна и Херцеговина са присъединени към Самуиловата империя и след като тук тази част е завзета от османците, те известно време имат свободата там да си проповядват свободно богомилството и техните книги са богомилски, техните храмови са богомилски. Така върви. И не само това, те винаги си търсят да си вземат принцеса от България. Дори на последните там техни крале, Твърдко едно, Твърдко две, на Твърдко едно жена му е, нали, българска принцеса, той е роден от българска принцеса и неговия син Твърдко II е роден от дъщерята, той е женен фактически за дъщерята на Сърцемир, Доротея или Дорослава. Те казват там и там ги казват Доротея, при нас е Дорослава, но тя е Сърцемирова. И то върви тази линия нататък, се търси тази кръвна връзка. Те се легатизират с това, че се взимат от България. Те продължават да искат не само да изтече учение, не само да изтекат книги, не само артефакти. Кръв искат да се влее българска в техните родове нататък, за да продължат да вървят. И това е нещото, което ние виждаме. И ето, сега, например, с тези колони.
Един немски изследовател, разбира се, германците са педанти, те знаят как, когато той видя върху стечките тези, това са едни каменни саркофази, призми там, той видя едни, там има направени едни арки и в тях се показват едни човечета стоят и той го разпозна това нещо. Вика, това са прозорци към отвъдното, които тия съвършените са оставили, защото отвъдното ни гледа ние, тия нашите предци ни гледат ние какви ги вършим сега. И това е, той фактически даде най-логичното обяснение. Тук нашите учени разбиват глави толкова време. За какво са служили тия ниши? Дали са се доказвали, че могат да ги изкопаят, дали са слагали урни, дали са слагали не знам какво. Ми там се вижда. Там просто оттам това са прозорци към отвъдното. Той го каза. И после в Тулуза, в главната им там едната от големите храмове, виждам един голям саркофаг и на него същите изрязани арки и на него същите човечета стоят и гледат от него. Защото това нещо изтича. Това е нещото, за което ние говорим. Нашите изследователи отдавна говорят. Доведено просвещение. Мишел Моне е нашият приятел, наш личен приятел, защото ние ходим при него, когато отиваме във Франция, когато пътуваме. Той пише, че те са принесли дори индустрията, защото всички богомили, тия, които отиват и техните последователи, е трябвало да работят. И във Франция те са се прочули като такачите, защото нощем те такът. Защото за да си, да можеш да си достоен пример в обществото, че ти си Божий човек, ти трябва да можеш да си изкарваш сам прехраната, не да чакаш, както сега се чака духовенството, да си получи лептата, друг да го храни. Нали, ти се издържиш и трябва да имаш готовността на един закъсал човек, на един закъсал брат да дадеш подслон, да дадеш хляб, да се погрижиш за него. И това нещо постепенно създава в Фландрия едни общности, едни общини от работещи хора, които в един момент почват да се борят за това да бъдат обявени за републики. Защото те са по-могъщи, те започват да дават заеми на царете, защото те просто изкарват, те са производящи хора, те не са наемници, не са роби, те работят за себе си и за братята си и умеят да го правят. Това са неща, за които много хубаво разказва Моне в своите книги. Не само в катарското богомилско християнство, което излезе вече и на български, но той в момента пише една голяма история на България, на Европа, която е превежда през историята на богомилството и на българската история. Нещо повече, преди това още в катарското богомилство, Мишел Моне обяви, че всички приказки, които в Европа гравитират, независимо дали се смятат за народни приказки, чешки, немски, френски или не знам какви си, или за авторски приказки, Грим, там, Шаро или други, те са на богомилска основа. И той направи пълен анализ на тези приказки в тази катарското богомилско християнство и показа как богомилски идеи са вкарани в тези приказки, за да може богомилството да се проповядва на децата, да се учат децата още на богомилство. И това е за мен по-големите артефакти, когато то е усвоено и извадено. Извадено е вече, то е толкова нашенско, че ти се чувстваш, че вървиш в среда, където ти говорят по-български. Знаците ти говорят по-български, паметниците ти им говорят, символите, които са сложили, символичните знаци, кръстчетата, които са с това не е разпятие на един увиснал клетник там, а е обратното. Един човек, който е застанал зад един кръст, който е класически символ от дълбока древност в нашите земи на Слънцето, обаче той е отворил ръце да те прегърне. Така е в Богомилския кръст, той така стои Исус. Той не е разпнат, той стои зад това слънце, кръст слънце и те чака да те прегърне. Като извод, защо не разказваме тази история, независимо дали съвпада с официалната религия или не съвпада, това е нещо, което, как да кажа, може да покаже, че ние не сме просто част от източния свят. Ние сме част от западния свят. Затова ги пишат такива дебели и подробни тези книги, защото артефактите са на лице. На лице са писмените свидетелства, документите. Аз нямам специални достъпи. Никога не съм имал специален достъп до какъвто и да е архив. Какъв е финала? Че България е част от Запада и Запада е част от България, както каза един политик. То както постепенно се оказа, че ние дълго време мислехме дали Странджа не е такава
северо-западен Египет, а след това, като се доказа, че нали, нашето писмо от Каранова и от градешница е с 1000 години по-старо от най-старото египетско писмо, почна да изглежда дали пък Египет не е юго-източна България. Да, нещата са странни. Благодаря ви, господин Буковски. Просто ужасно напредъкме във времето. Знам, че сега пътувате за Босна. Да. Ще водите пак групи за Босна и Херцеговина. Желая ви успех. Надявам се, като се върнете пак да ми гостувате, защото разказвате удивителни неща. В рубриката «Тяхната история» ще говорим за късането на дипломатическите отношения в историята между България, Руската империя и Съветския съюз.